Добър вечер! Слънце и облаци се редуваха в първия юнски ден на много места и преваля. Краткотрайни в отделни райони интензивни валежи, придружени и от гръмотевици, ще има и през нощта. Съботния ден обаче като цяло се очаква да е по-слънчев и по-топъл с температури между 24 и 28, дори 29 градуса. Времени увеличение на облачността ще има сутринта над крайните източни, а следобед над планинските райони в Западна България. На места там ще превали за кратко. Вятърът в Дунавската равнина и Източна България през деня ще е доумерен. По брега на морето също ще е ветровито, но постепенно вятърът ще отслабва. Сутринта повече облаци ще има над северното крайбрежие, а следобед над южното. Вероятността за валеж обаче е малка. Температурата на морската вода е около 19 градуса. Над планините в Югозападна България, както и над Западна Стара планина, ще превали и прегърми. Ще духа силен вятър, който постепенно ще отслабне. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Днес над по-голямата част от Западна Европа, както и над Западното Средиземноморие, беше слънчево. Слънчево и горещо ще се задържи и утре на Пиренеите. Валежи и гръмотевици ще има в Западна Франция и около Алпите. В Източна Франция, Германия, Чехия и по-голямата част от Италия ще е предимно слънчево. Над Балканите повече слънце ще има над южната половина, а над северната и в планините ще превали. У нас в неделя и понеделник времето ще е предимно слънчево с температури до 30 градуса, а на някъде и повече. Във вторник ще прониква по-хладен въздух. Ще се развива купесто дъждовна облачност и ще има валежи и гръмотевични бури. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!